Здрасти хора, днес ще гледам Майнкрафт за бързо. Така много, чакай не това. Ето, толкова съм направил. Също много добре. И така, кон, трябва да вземам нещо като втори етаж. Сега. Така. Така. Ивент на канала, казва се... Лъква е бе, Викторио! Така мога направя, че видиш ли това? Вижда сега! Към крипа! Тренада до крипа! Парамапарамарипа! Какво го бих? Може да дойде тук. Може да дойде. Направете тук да дойде. Казвам тук. Бум! Или... Да. Така. Така. Ей така. Започва този понеделник от 20:30 в Disney Channel. Тя е принцесата на Авалон. Там. И то това е възможно. Отстъпи! Мой дълг е да ти защитава! Мой дълг е да защитава! И нетърпелива да управлява кралството. Към. Когато двата почивни дни ще помоля Венца да дойде у нас. Ако тази ми позволи или тя заучи на него. Имам ли дърт? Нямам дърт. Дай. Събирай, брато! Може по-бързо. О, това беше да събира. Давай. По-бързо. Хайде бе, чупи го най-накрая. Сега трябва малко хапна. Давай ти това. Взимам братата и ги кола. Колате!
Махай се от така, е. Come on, girl. Come on. Come on. Come on, girl. Come on. Аз я съм убит. Да, ще взема кабелствен, брат. Тя прави едно бой. Come on, girl. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on, girl. Come on. Come on. Тя се конкурста. Зомби. Вили го! Come on! Come on! Come on! Ей, тук че тази дагнилата ми мисъл. Отен флеш. Тича! О, как го прескочих. Ами няма торч. Това е единия. Втория. Третия и четвърти. То. Нах аз. То сигурно съм отцепли. Той това се заредил. О, колко бях твърд. Я знаете, какво стаха, мама видях стреснях. Виждам как на скелета на да, след съм обидали. Ех. Ти на мен, бе. Що на мен, бе? Сейчас секунди, къде съм, бе? Само един абонат. Ако се абонирате, съм много благодарен. Така. Те трябва да се ги взема. Ано бъдете тях. Бам, бам, бам. Чевам пак на ръка. Оф. Пусни да превършат из... Кума! Топико. Даже не създава, просто съм си изненадал, къде не знам. Какво мудра е? Кой съм го направил? Е, това е най-големия буквара. Към селото, брат. Да наказ. Махай се. Стата према. Мри. Казах ти да мреш. О, поне да сме. Come on, да работим. Подчистам. Да си вземам. Ще съм му разкажа игра съм то Ендерман. Сега съм му из брадвата и с кабелстона. С кабелстон в брадвата. Ще имам просто разказ играта. Само искам да ви кажа, ейко. Come on, come on. Не искам да го готвя, не искам. Самое димайте. Ти ми трябва моркови. Тата не ми трябва. Какой гадно, само да убива.
трябва да взема Трябва да взема това. Повече. Fuck bitches. Трябва. Ой, Ти убия попадто ли? Ай, сумича. Как му удари, бе? Хакер! Киваме тук само. А къде се? Махай се, са убили, бе. Да, то са нервия. Не, колко съм добър. Това никой не мога мови. Сега съм нервия и никой няма мога мови. Тъмън сложих торч, мама стара. То, сега се го правим. Прибамта! Ти умри, бе! Тъй ба мала стара. Но човека псум! Да нахуй извънне. Майсичко, бе! Ще ме убият. Бача, паничите. Аз отварям. Сега да тесто след това ги слава. Това. Това. Стрелите. Лопатата. Тия. Синята. Работи няма ми трябва. Другото ми трябва. Че мога да си... Ком. Да, трябва. Да, трябва да си направя нещо като крепост. Една. Там. Кто это? Да. Само така кабусон, но две. Само на тебя. Тема сам с теб. Ади вечер. Ти. Точно да. 1, 2, 3, 4 начина. Тук го слагаме. Готово е, те трябва да се получи. Ади вечер. Тъмното. Чем трудно. Да. О, дай, бийте. Скумени! Ай, ти. Коса на бък. Чао, хора, чао. Ай, дай, стара. Чао.